Животът на планетата се променя с всяка една минута, секунда, с всеки един миг. Има племена обаче, които са на нашата земя, но нямат нашият късмет и са застрашени от изчезване. Днес ще ви представя племена на косъм от изчезване. Нека да започваме. Племето Самбуро, Кения. В превод Самбуро се описва като пеперуда. И хората от племето са наричани пеперудените хора. Питате се защо? Защото имали са сложни шарки с маниста върху облеклото им, които наподобявали шарките на една красива и шарена пеперуда. Количеството бижута, които са слагали по себе си, са предимно цветни гривни с множество маниста, пръстени, гривни, обеци и угърлици. Младите момичета, които получават своите първи гердани, са от своите бащи и са червени на цвят. Масаите, Танзания. Масаите и няколко други племена, като Хадзабе, все още живеят предимно традиционно. Дори когато ходят в градовете, те са склонни да носят традиционните си дрехи и да се държат заедно и да говорят своя собствен език. Смята се, че корените на масаите са в долината на Нил в Северна Африка около 15 век. Те са лесно разпознаваеми с дрес-кода си, така наречената шука, бижута с маниста и забележителната практика на модификацията на тялото, като пробиване на уши и така нататък. Зигуа, Танзания. Хората Зигуа са разположени на Танга в Танзания. Те са етническа група с силно земеделски практики. Предимно отглеждат ориз, просо, маникула и риболовът им е най-честен и редовен в крайбрежните райони. Те имат свое хоро, наречено окала, така нареченото ловно хоро. Затова тяхно ловно хоро се използват предимно инструменти като барабани, дрънкалки и всеки един звук изпълва сърцата на всеки един човек, който би чул тези звуци. Елмоло. Никой не е сигурен какъв точно е произходът на това племе, което обитава югоизточните брегове на езеро Туркана, известно преди с името Рудолф, намиращо се в Кения. Тяхната основна занимавка е също риболовът, но за съжаление езерото пресъхва постепенно, но и става все по-замърсено. Днес Елмоло наброява около 800 души. Техният език вече не е говорящ, за съжаление, като децата изучават предимно английски език. Техният източник на приходи за Елмоло е търговията с ръчни предмети, които изработват сами и продават на туристите. По други данни, племето Елмоло вече е едва 75 души. Освен това, малкият брой хора води до дегенерация и единственото, което може да спаси Елмоло, са браковете с представители на други племена. Те също така ходят на лов за хипопотами. Много интересно племе, което за съжаление не изчезване. Ако ви е харесал, натиснете палец нагоре, subscribe бутона и не забравяйте нотификации.